Уважаеми колеги, уважаеми медии, безспорен факт е, че сграда като тази на МБАЛ Ботевград е с изключително значение както за обществеността, така и въобще за начина на живот в града, защото тук се извършва едно от най-ценните неща, както видяхме и през последните години, опазване здравето на хората и подобряване живота на нацията. Радостен съм, че днес с всички вас ще дадем старт на строително-ремонтните дейности, които започват в болницата. Тази болница не е извършван такъв голям ремонт от нейното създаване, което е от 80-те години на миналия век. В инвестиционното намерение и инвестиционния проект, който е със съдействието на община Ботевград, са предвидени всички изисквания на високо ниво на енергийна ефективност, подобряване достъпът на хората с увреждания до сградата. Също така вътрешното преустройство на отделенията са съобразени с последните изисквания на медицинските стандарти и добра практика. Аз много искам да благодаря на община Ботевград за инициативата, че са започнали тази програма, или не знам как да го назова, за да се обърне внимание на сградата, и също така бих искал да пожелая успех на фирмата Строител и с нетърпение ще чакаме да видим техната работа и новия облик на сградата. Днес поставяме така символично начало на ремонтните дейности, така дългоочаквани на нашата многопрофилна болница за активно лечение. Мисля, че обществеността вече многократно сме имали възможност да известиме, че в края на миналата година получихме целева държавна субсидия в размер на 3,5 милиона лева за реализиране на проект, който ние от дълго време подготвяме. Проектът е въвеждане на мерки за енергийна ефективност и ремонт на сградата на МБАЛ Ботевград, която се състои от няколко блока. Конкретно настоящия ремонт ще се извърши основно в блоки 1, 2 и 3 на многопрофилната болница за активно лечение, като се предвиждат подмяна изцяло на всички видове инсталации, ВИК, електро, отоплителна, вентилация, слаботокова инсталация, ремонт на всички помещения в тези 3 блока. Ще извършим така едно облагородяване на пространството пред централния вход, тъй като то така поддържано е като чистота, но е доста увехтяло и амортизирано, ако така мога да се изразя. Няма този особено привлекателен свеж вид, какъвто ние ще му предадем по време на проекта. Междувременно община Ботевград предвижда до края на годината да извърши още няколко ремонтни дейности, свързани с тази сграда и с сградата на поликлиниката, изразяващи се основно в ремонт на колонадата пред самата болница. Вече имаме изготвена количествено-стойна сметка, направен оглед от експертите в община Ботевград с строители, така че след няколко дни ще започне ремонта на колонадата и респективно ще направим един ремонт, който е важен на козирката на поликлиниката, тъй като там има падащи парчета и така се създава действително непосредствена опасност. За щастие към настоящия момент няма никакъв инцидент, но гаранция няма. Ще направим необходимото да обезопасиме козирката на поликлиниката пред нейния вход. И да си пожелаем успешна реализация на целия ремонт, да сме здрави. Какъв е крайният срок за ремонтните дейности? Договора е за 7 месеца, но имайте предвид, че според обстоятелствата е възможно да има прекъсвания, забавяния, тъй като, пак казвам, ще трябва да има преместване на работещите в едно отделение в друго такова, така че да може да се извърши ремонта в съответното отделение или част от болницата. В смисъл изключително така сложен е процеса с оглед на това, че ще трябва да работим в функционираща болница и по никакъв начин да не затрудняваме дейността. Не можем да затворим отделение Хикс, за да извършим ремонт. Трябва да направим премествания. Това единствено би могло да наложи някакво забавяне и спиране на дейностите, но всички ние сме заинтересовани той да се случи в максимално кратки срокове.
И още повече има едно обстоятелство, знаете, в COVID ситуация, криза сме. Надяваме се да не се усложнява, но ето от последните няколко седмици се наложи в 3 отделения да бъдат настанени COVID пациенти. Казахте, че се предвижда облагородяване отвън на пространството. В какво се изразява? Подмяна на плочки? Конкретно? Зелени площи и въобще благоустройствени дейности, каквито се наблюдават в града. Да, озеленяване, пейки, изцяло нова настилка със сигурно ще бъде сложена. Надяваме се, успоредно с завършването на този ремонт да завърши или поне да започне ремонта на Центъра за спешна медицинска помощ, филиала на Центъра за спешна медицинска помощ. Там знаете, че Министерството на здравеопазването е бенефициент. Наистина предизвикателството е доста голямо, тъй като най-сложната част не са толкова строителните процеси, а колкото е работещата болница, организацията, и аз се надявам с управителя на болницата и с екипа на цялата болница да създадем един много добър синхрон, защото вие сами разбирате, че в къщи дори да си правите ремонт, не може да си направите ремонт на спалнята или на банята, пък в същото време да я ползвате. Така че тук предизвикателството от тази гледна точка е доста голямо. Работеща болница, много хора, трудно се организират самите строителни процеси, хора си има постоянно, както виждате, навсякъде. И това е наистина сложното нещо в този. Иначе строителните работи, ремонт, те не са нещо, кой знае какво сложно и така нататък. Така че смятам, че ще се справим. Но с добра организация и с добър синхрон с екипа на болницата, мисля, че ще успеем и съм сигурен. Сигурен съм, че ще успеем и че ще го направим в максимално кратки срокове.